ние имаме психика, която има две части. Безсъзнателно или подсъзнание, или както искаш го наричам, тя е безсъзнателната част. Това е тая част, която ние се раждаме, която идва при нас. Mm-hmm. Тя е заредена с механизми за оцеляване. Ние живееме подсъзнателно, безсъзнателно, ние поддържаме телесна температура, кръвообращение, дишане, всички тези неща, те са автоматични. Подсъзнанието работи автоматично, това ни го не се изморява. Той е като водопад, който само пада и ни го не се изморява.